Обичате намеренията и аз ги обичам. Gaming Madness в Озон, Pacta-Game, 3% отстъпка. Пуп! Така, ето тук, View Research. Nice. Incubate and Release. Е, още ли бе? А те, ще се чочкат. Айде, чочко, излез! Направи още за туристите. Ама, те хубаво, имам пари, виж, че идват. Въпросът е, че за туристите трябва първо да таковам, да... Трябва да направя... Добре, ще направя още една хранилка. Тол хербивор, това е за дългите динозаври. Това е карнивор фидър. Лайв бейт фидър. О, с козата майк. Абе, знаете ли, бе? Чакай малко. Как мога да го махна това? Знаете ли какво ще направим? Ето тук ще направя... Sell out! Все пак съм sell out. Все пак трябва да сме sell out. Какво е това? Това е да гледат динозаврите. Така, и сега трябва да сложа... Power. Така... чакай бе, шефе. На тука. Фасилити... Да! Искат да видят динозаврите. И това им помага да видят динозаврите. Окей. Значи, това е като във филма. Дето примерно гледат косатките, другите неща там, дъртите. IMAX бе, IMAX! И тук трябва да има viewing galleries. Аха, окей. Това, което ще направим сега, е път. Добре. Абе, мога ли да го инкубирам? Ма той е на 70%, как да го модифицирам? RPG Craft, благодаря ти за битляците, мен. Трябва да ресърчвам повече фусили, така ли? Добре, I guess. Трябва да отида до Research Center, Fossil Center. Добре, къде е? Arrival Point. Така. Къде трябваше да отида? Трябваше да отида до Control Room Map. Enclosures Operations Operations. Чакай бе. Къде трябваше да отида бе? Значи това нещо е енклозъра на... има хора! Има хора! Жоре! Браво, Жоре! Има жоренца, бе! Знаете ли какво ще направим? Ще плеснем един слънчев бряг.
Ама слънчевия бряг трябва да е тук. А, е тук, е тук трябва да го направим, да. Ето тук ще направим слънчевия бряг. Добре, слънчев бряг го правим тук. Слънчев бряг го правим тук. След това... It looks like you've run out of power. That's not good. Build more power stations or increase your output. Build more power stations. Чакай бе, къде? Шефе, къде е power station-а? Hello? Upgrade slot, не мога го апгрейдна. Айде, парите заминаха. Еми, няма как. Чакай малко. Имаме проблем. Оуш! Момчета. Няма пауър? Има пауър. Няма пауър. Няма пауър. Няма пауър! What the fuck, man? Няма пауър! Няма пауър! О, бой. Има пауър. Има пауър. Има, всичко е наред. Слънчев бряг работи. Има ли някой тука, бе? Браво. Това нещо ни показва на къде гледа. На къде гледа. Какво вижда. Забавно. Абе, човек, това реално ли е, бе? И сега трябва да ги чакам. Мизерници! Мизерници! Аре, бе, момче... хотеля работи, бе. Ой, той хотела работи, ама това не работи. I guess. Живи са. Power output. Окей, cool. Графи, здравей ме. Имаме проблем. Не работи най-важното нещо, иначе хотеля работи яко. Хотеля работи мощно. Абе, няма да екстрактвам фусилите, бе. Трябват ми пари, бе. Няма пауър, бе. Минавай мисии. Ама не мога да минат, имам една мисия. Няма как да мина повече мисии. От една. Наведнъж. За сега, поне не виждам. Козметик. Defense Resilience. Но това е 75 000. Това е шефчето на секюритета. Welcome to the islands. So here's our basic conundrum. We want to keep our animals under control while simultaneously because these animals have potential as combatants. Look. Everyone's fair object, myself included, is to have these animals running free and loose in the park. But we can't exploit them globally without taking some chances. Не трябва да изчакам парите. Трябва да... Each new discovery furthers our understanding. Здравей, Шот. It's valuable work. Take it. Я да видим control room. Profit per minute. Добре, добре. Хубаво, добре, разбирам се. $400 ли бе? Total sales. Окей. Guest injury lawsuit. Чакай, те мога ме съдат. Те мога да ме съдят? Чакай се. Имаме още една минута да изчакаме. Няма как иначе. Аз хубаво ще екстрактвам фусилите, ама ти не ме разбираш. На мен ми трябват пари, за да работи ей тоя чеп тука. Защото тоя чеп кът не работи и тия храсти тука... разбираш ли? Не става. Абе, шефчетата къде са, бе? Шефе, какво става, бац? Как да кръстя пилето, бе?
Как да го кръстя? А, ще го кръстя неолит. Ето, това е неолит. Окей. А, това ще го кръстя Дидака БГ. То ще го кръстя U93 БГ. А то ще го кръста Пенка. Алфа Пенка. Окей. Okay. Алфа Пенка. Найс. Добре. Значи това е U93, който виждате, че бере люляк. А, мога да направя още централи. Още централи. Шефе, чакай малко. Чакай. Така. Не мога нищо да сложа. Добре, 530 000. Power. Е, тук отзаде трябва да сложиме пауъра неговата леля. Outside buildable area. Е, това не е яко. Ама... Чакай, бе. Обстръктед. Чакай, бе, какъв обстръкт, шеф е. Аха, добре. Добре. Обстръктед. Мамицу ти... Ей. Така, тук има някакви рекички, поленца, кремиковци. Найс. Добре. Работиме. Работим, имам 93 000, найс. Така. Всичко е наред. Всички са живи и здрави. Искам да видя тук как ще светне и ще има пауър. И ще видиш шот. Здравей, Boom Gamer. В момента бридвам динозаври, мен чата не го гледам. А, Profit per minute? Окей, радвам се. Найс. Айде бе! Тук стана като кремиковци, малко няма. Fossil Center. Дайте да вземем да екстрактваме фосилите. А, браво! Е, това е! Е, това е! Браво! Пенка, Гошко, Иванчо, всички муат! Здравей! Пенчо, Гошко... А? Чакай... Какво? Я да видя... Фуд, има фуд, хелти... Красавец! Красавец! Отиваме да изкопаваме едни фосиляци! Не, фосиляка е тука, Тука е фосиляка. Едно му тук. Какво? Окей. Добре. Да взема да направя нещо за гостите, ми се струва. Нищо не мога да направя за гостите. Бати бедняка съм. Значи, ето тук ще бъдат карниворите. Тук ще бъдат хърбиворите, там ще бъдат карниворите. Целта на играта. Пичове, как да ви кажа каква е целта на играта? Целта на играта е да имате въображение. Jesus Christ. В смисъл, как да ви кажа, каква е целта на играта? Целта на играта е да имате въображение и да не бъдете ограничени. Трицератопсивата. Така. Шефче, я да видим ти какво правиш. Мисиите са тук. Дигаме сайенса. Няма нищо. 20 000. Missions completed. Трябва ни 70 genome. 1 милион. Ох, мама. Incubate Dinosaur. Абе, мога ли...
70%. О, мамка ти! В смисъл, не... А нямам фусили. А, найс! Найс! Ще видя Фейсбука в Atrox. В момента играем нещо. Правим нещо в момента. Не се случват така нещата. Как си мислиш? Така. Quality Fossil, ама High Quality Fossil, аз вече го обтейнах. А? Е, това е. В Канада е това. Найс. Кофти ли вие, момчета? Ре! Прави... Еми, трябва да... Няма как, трябва... То открива различни такова. А, идва ли, бе? Идва. Идва. А! Ah. When another contract comes up, I'm turning to you first. Security. 50% genome. Well, I've got a new assignment that I think is perfect for your skill set. Give it a once over, then let me know if you're interested. Glad to have you on board. As you can imagine. Абе, аз си изоставих мисията ли, бе? Абе, аз си... Ей, аз си оставих мисията... О, рип! But I refuse to underestimate their capabilities. That's why I'm always testing and evaluating our security protocols and barriers. Това е лошо. Не, чакай малко са. I've got to give this guy Lambert his due. He actually sees these animals as both opportunity and threat. 6, 5, 4, 3, 2, 1 и са... I'm gonna need you to extract enough DNA from fossils to incubate and hatch a dinosaur. This ама, is the first phase чакай, of this mission. Чакай, бе! Carry on. Ама, чакай! Hello? Okay. Next, you'll need to incubate the animal in a Hammond creation laboratory before releasing and housing it in an enclosure. You'll also want to make sure we've got an ACU presence on this island. New available genome. Okay. Значи сега трябва да отидем на... I'd work with you anytime. Yeah, buddy. Ама, чакай бе. Нали ми даде милион бе. ACU Center. ACU-то какво е? Чакай, аз искам да ги сложа ето. Тук, така, не може, не може, не може. Добре бе, къде мога да го оста? Аха. Ма това е до хотела. Ама аз не искам охраната да е до хотела. Това е края на парка. За сега това ми е парка. Да, това е, това парка е мъничък. Добре, разбирам. Тук трябва да са тези, тук трябва да са Еми. A contract just landed on my desk. You need to take a look. Okay. Добре. А това е нов динозавър. Cool. Здравей, Стеф. Ами... Тази игра е направена от същите хора, от Zoo Tycoon, създателите. Ти имаш мисията, просто друга се пусна. Как да сменя мисията? Unlock condition. Не съм... 200 хиляди. А, нямам 200 хиляди, ясно. Great work getting those buildings constructed. Now to make sure they stay secure. Research.
Чакай. Research item from research center. Чакай. Research from research center ACU reload speed. Research center? Къде е research center-а? ACU... Найс. И сега трябва да го релиз на тоя шеф. О, готов е! Как се печелят парите от хората, които идват? Найс! Така е, прав си Keeper of Calm, не е Fortnite. Така е. Е, един път на месец, бе. А, едно... Ето го, бе. Right. This next bit is gonna sound a little crazy because frankly, it is. But we are gonna encourage one of the dinosaurs to breach our containment grid. We'll then react and see if our procedures and personnel are up to the challenge. Ти лут ли си, бе? Yes. So at this point I'd like to take back everything. Какво прави то, бе? Какво прави то, бе? Какво? Какво прави? Какво прави то, бе? Какво? Как? Абе, какъв си ти, бе? Абе! Шефе! The ACU, or Asset Containment Unit, should be your first port of call to bring down a rampaging dinosaur. Tranquilize... Acknowledged. Окей, okay. Сега трябва да го транквилайзнаме. Чакай малко. Леле. Лудницата е пълна. Шефе! Окей, we have our runner. Time to tag him and bag him. We're using less than lethal, but remember, that dinosaur doesn't know this is just supposed to be a drill. So watch your back. While I understand the need to keep our security as sharp as possible, this is not the way I would go about doing it. You have a problem with how we keep you safe, Doctor. I'm happy to discuss it at a later time. Right now, we have our hands full. Okay. You'll need to call in the offshore transport team to safely move this dinosaur back to its enclosure. Picking up asset. Okay, добре. Добре. Ей, профита пада. Има такива хеликоптери, между другото. Не знам, рестартирай го, сложи го отново в браузър Source, actually, скъл. Найс. Transportation underway. Gift shop, fast food. О, как няма да има fast food дня, бе? Fast food ли няма да има, бе? Чакай малко. Как Макдоналдс, ако няма, какво правиш ти, може би?